Документалният филм «Моралът е доброто» е вдъхновен от живота на известния юрист и общественик Кристиян Таков. Сценарист и режисьор на лентата е Веселин Диманов. Пред БТА той посочи как личността на Кристиян Таков го вдъхновява да направи този филм и как публиката реагира на него. С Кристиян Таков се запознах малко преди той да си отиде, 2016 година, по повод интервю, което исках да му взема, и така започна всичко. Тоест, аз имам едно заснето интервю, след това започна една така комуникация между мен и него на тема политическата ситуация в България, журналистика, право и общо човешки теми, които дискутирахме в редките, но така продължителни разговори, които имахме в последната година, докато той беше жив. Кристиян беше човек, който наистина беше много открит към хората и особено към тези, които така си допадне бързо с тях. Аз го преоткрих през архивите, т.е. аз нямах възможност да се познава с него визави, както се казва, нали? Да имаме дълга комуникация, да се виждаме. Всъщност имахме една лична среща и след това заминах за Великобритания, оттам всъщност продължи комуникацията ни. Но през архивите го открих като един наистина човек, който е се готвил цял живот едва ли не за това, което му предстои, т.е. правото и политическите, обществени позиции. И да, ако мога така, човек, за който истината и справедливостта наистина значат нещо. Започнах да работя по филма през 2020 година, в началото на 2020 година, след като получих разрешение от неговата майка. И така започна всичко. Всъщност исках да науча малко повече за него. Какъв човек е бил, как се е изградил до това, което показа накрая в живота. Тоест, всичко започва от неговата майка, която е запазила архива и всичко, целият жив спомен за него през архивни кадри, текстове, снимки и така нататък. В България много рядко се захващат с големите теми и едно от вдъхновенията ми беше един документален филм на Красимир Михайлов, който гледах в интернет. И всъщност на фона на историческите събития рядко се правят филми, т.е. зрителя повечето пъти е насочен към не толкова парливи теми или нещо, което трудно може да ви навреди или да ви кара в по-неприятни ситуации. И всъщност идеята на филма да бъде показан по този начин, т.е. Кристиян Таков на фона на историческите събития, е може би ключа към успеха на този филм, защото хората се припознават първо във времето, в позицията и след това изваждат за себе си някакви заключения. И наистина ни се случи така, че зрителите наистина бяха, как да кажа, и до ден днешен е необяснимо, защото ние без реклама, без да сме влагали кой знае какво в разпространение, стигнахме 21 000 зрители по кината, което за документален филм в киносалон е наистина голямо постижение. И това е съвкупност от много хора, които ни помогнаха да стигнем до кадри, много хора, които ни дадоха шанс да ползваме кадри. И да, успеха на този филм се дължи на много хора, но главно заради неговата личност и заради самия факт, че той днес не се бореше за истина и справедливост в нашия живот. И това е наистина един момент, който, как да ви кажа, и днес малко по-рано ми се наложи, ако това ще го кажа така, ми се наложи да отговоря на този въпрос, то е много сложно да го обясните, какво точно се случи. Ние бяхме подготвени за една седмица в кино Люмиер, един ден във Варна, един ден в Пловдив. Всичко над това за нас е бонус. Т.е. всичко, което ни се случи, е плод на желанието на хората и на зрителите да разберат повече за времето и за личността в това време. Аз затова започнах с този пример за документалния филм, защото в България много малко хора посягат към тежките теми. А те всъщност са тези теми, които зрителите искат да гледат. И когато дори ако си направите труда и видите в интернет този филм, той има 500 000 гледания. Проблемът с разпространението има още от самото начало. Т.е. някакси не се очакваше това, което се случи. И малко след като започна да се случва по-голямото, тогава започнаха проблемите с филма. Т.е. има хора, които не искат да покажат филма, има градове, където ни разрешиха да отидем. Вие може ли да си представите филм да не му бъде разрешено излъчване в град? И това за нас и остана едно наистина необяснимо нещо, просто защото това е филм. Той човека вече не е сред нас, по никакъв начин не може, нали, ако нещо да въздейства, но мислите му, позицията му остава чрез филма и това може би плаши различни хора и така политически негови опоненти в показа. Ето, пример са много градове, в които ние не успяхме да отидем.
Един такъв е Разград. Повечето градове, нещо, което е любопитно да кажем, при разпространението, ако финансовата рамка играе най-голяма роля, т.е. парите, нали, въпросът остава отворен как един филм, който пълни кинозалите, не се излъчва. Т.е. вие, ако правите бизнес с някой, и това ви е главната мотивация, нали, не мотивация да си напълните киносалона чрез... И това остана така една загадка, защо се случи и как. Но аз мисля, че филмът си проби път, благодарение на независими и свободни хора, каквито са тук на Аполония, поканата да дойдем да покажем филма и да го излъчим пред тази публика, всъщност не е плод на наши някакви усилия, тяхно желание, тяхна покана. Правата за филма бяха закупени от HBO, т.е. имате още един момент, който, нали, дава тази свобода. И да, това е нещо, което... през което минахме много трудности в началото, но някакси чрез зрителите, защото зрителите искаха да гледат този филм, той така или иначе си проби път. HBO ни потърсиха, т.е. ние пак нямаме там пряка връзка с тях, те пожелаха, те ни се обадиха, те изразиха желания и това, което ни казаха, че те харесват филми, които наистина разказват за времето, разказват за човека, контекста и им харесва идеята, че документален филм може да пробие в киносалона. И сме щастливи, защото наистина целият продукт е съвкупност от много работа на много различни хора, като започнете от архива, да стигнете до интервютата и цялата една тази палитра от емоции, които разказват нашите участници, всъщност укриляват зрители, му дават, как да кажа, най-малкото поле за това да размишлява, както ви казах, за времето, за личността и за проблемите, които ни заобикалят и нуждата от решение на тези проблеми.